Наведи се и така напред, майче. Така. Айде, яш сега. Айде, яш. Айде. Браво, ама половината отиде на земята. Браво. Браво. Айде пак. По-маничко, по-малко. Така. Това, пустичката. Браво, мама, браво. По-малки лъжички, по-малки лъжички. Така. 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 Чакай. Оп. Мънички лъжички, мънички лъжички, мънички. Айде, добре. Хайде, по-малки лъжички, мамо, по-малки лъжички. Давай, колко вкусно. По-бавно, по-бавно.